Това е всичко, което ви трябва, за да си оправите плексита и болките в гърба. Ако плексита ви е отдясно, хващате тоягата с лявата ръка тук, с дясната отгоре и изтегляте. Можете да фокусирате средната част или по-горните части. След това взимате тенис топката, слагате я на земята и лягате върху нея. Можете само да натискате, можете и да правите движение. Ако на земята ви е твърде полезно, слагате топката на стената. Отново можете само с натиск или с движение. Може да скачите и нагоре. Също можете да масажирате и мускулите на лопатката. Това е всичко.